Здравейте, приятели! Вие сте в моята кухня с мен, Ваня Джорджевич. За днес съм ви подготвила най-вкусните милинки. А как ще ги приготвим, ще видите сега. 100 мл топла вода, 20 грама прясна мая и една чайна лъжичка захар. Една брашно, ще оставим да шупне. Маята шупна, ще я прехвърля в сит за месене. 250 мл прясно мляко, една супена лъжица сол в брашното, и 550 грама брашно. Добавям постепенно, защото не съм сигурна колко брашно ще отнеме. В описание под видеото ще намерите и точното количество на самото брашно. Берете хубаво от купата. Останалото по ръцете. Поръсваме на масата с малко брашно и ще доизмесим тестото с плавни движения отгоре напред. След като поеме тестото, брашното по масата, при нужда добавяйте още. Ето така мекичко. Не обичам да работя с твърдо тесто. Това е меко тесто. Сложих тази купа. Имам с трети фолио и само с кърпа, както е удобно. Както казвам, оставям го да се ошишка. Тафтаса. 125 грама масло в малък съд на котлона, за да се разтопи. Докато се разтопява маслото, около 250-300 грама сирене, едно яйчице, това е на ситничко, яйчицето вътре. Това е. Поръсваме масата с малко брашно. Не обичам да премествам тесто. Помагайте си за ръбчетата с ръце.
Няма нужда от точилка. Кората е може би 6-7 мм. По дължина разрязвам на 3 части. Първо на половина, после на още веднъж. Разтопеното масло съм прехвърлила в съд за по-бързо охлаждане. В описание ще оставя големината на самия съд. Няма нужда от намазване в случая. Всяко парче тесто ще сложим по малко от плънката. Оставете си една супена лъжица за намазване. След това ще се добави малко прясно мляко или кисело мляко, каквото имате. Горе-долу ето такова количество. Всяко парче ще завием на руце. Това руце, дали се охладило, мисля, че да. Ето така. Покриваме и оставяме за около 20-25 минути. След като е втасано, останалата плънка, 2 до 3 супени лъжички прясно мляко, може да използвате и кисело мляко, каквото имате. Намажем отгоре. 180 градуса горен и долен реотан с вентилатор. След около 10 минути ще покрие и ще пика до готовност. Ето, готови. Сега остава само да ги опитаме. Ако знаете как ухае, просто това чудо трябва да се опитам. Сервираме ги с шарен соус, кисело мляко, с томатчета. Благодаря ви, че гледахте видеото до край. Подробна рецепта ще намерите в описанието по-долу. И до нови срещи! Аз отивам да хапвам.